Отиваме към репортерското реалити на минусовите температури от връх Шиндарника, село Бойковец, Етрополският Балкан, но така е било и преди 141 години. Само че надморската височина от 1655 метра, тогава снегът е бил около 1,20 м, а войниците са замръзвали. Въобще една пократителна история от руско-турската освободителна война. Чест прави на хората от село Бойковец, местните жители и ловци от ловната дружинка, които отбелязват и сами са почистили, облагородили и изписали имената и паметниците. Гледаме сега репортерското реалити Пътарински лайф. В място светло, в място тревисто, в място прохладно, където няма болка, нито печал, нито въздишка, всяко съгрешение, което са стори ви с думи, дело и мисъл прости, като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не греши. Намираме се на 1600 метра над морска височина. Тук руски войни заедно с украински, молдовски, полски са дали своя живот. Намираме се на Шандарника с отец Емил. Ще разговаряме братската могила, вечна памет на войните, които са дали. Бог да ги прости и вечна да бъде тяхната памет. И това е един наш дълг. Тези хора са дали своят живот за освобождението на град Етрополе първо, след това е нашата родина. И както така има няколко ентусиаста от град Етрополе и решиха да бъде възобновено тази почет към тези украински, румънски, руски, български, молдовски и полски войни. И така няколко години вече отдаваме тази почет и слава Богу, се молим за опрощение на греховете, макар че те са вече дни мъченици за нашата свобода и всички грехове, които са били направили, са им опростени за своя мъченически подвиг, тук да умрат на 1600 метра надморска височина в един такъв ентусиазъм за нашето освобождение. Понеже разбрах, че малко по-надолу има масов гроб, но чувам тук, че направо от студ са умирали прави. Ими, така се носят преданията и историята това казва. И затова казах, че това са вече едни мъченици за нашата свобода. От тук ли започва пътя за София, този култов български филм, който знаем, че и свещеника, и всички, които геройски загинали за свободата на България. Това е един от пътищата, които са били към София. И така за тези хора, около 800-900 човека са загинали тук на това място от студ, както казахте, премръзнали за тази наша свобода. Факт прави днес, че и малки деца дойдоха, въпреки студа, минусовите температури, да почитат делото и геройския подвиг на войниците. Слава Богу, благодарение тук на тези хора, които казах, няколко човека. Те в началото бяхме по-малко, но вече с всяка една година тези хора се увеличават в памет на тези хора за това наше освобождение. Вечна памет на... Вечна и блаженна памет и Бог да ги прости. Бог да ги прости.
Това е предаването по Терински лайф. Разбира се, може би се чудите къде се намираме. Само ще ви кажа, че тук се намираме на 1600 метра над морска височина с тези хора, които организираха този възпоменателен помен за вечна памет на войниците, които са дали живота си за освобождението на България. Казвате, че от тук започва пътя към София. Защо казвате така? Каква е историята, легендата? През 1877 година, войната, руско-турската война, Етрополе е освободено на 24 ноември. 2-3 дни организация в Етрополе и почва настъплението на Балкана. За преминаване на Балкани, освобождаването на град София и оттам освобождаването на цялата държава. България. Тук почват първите боеве, тук са първите загинали на връх Шиндарник. Днешното име е връх Звездец. Турските части са били горе на Балкана. Много добре въоръжени, екипирани. 7 позиции на оръдия, с по 6 оръдия на позиция. И които не са очаквали, че може да се атакува Балкана в тези тежки условия. Зима. Тежка зима. Тогава били много. Сега снегът е малък. Тогава бил много голем сняг. И с помощта на населението от Етрополе, волове, биволи, волски кола, оръдия тръгват. Всичко руснаци, тук. Всички тук почват да атакуват. И с цената на много жертви и доста продължително време, знаете, София е освободена, на, мисля, че на 5 или 6 януари. От сега до 4 януари се водят боеве тук по тези върхове. Малко по-нататък от нас е връх Баба. Там на джийци са загинали 813 замръзнали войници руски. Всички го знаят тази история. Не, да са замръзвали тук. Прави, доколкото. Както са ходили, така. Е минава един, мисля, български българин. И всеки там на филма сте гледали, вадим пушките, до всеки един забива му пушката. 813. Тук е втория лъч, през Араба Конак е третия лъч. Атакуват Балкана и с много усилия ни освобождават. Балкана помни тяхната памет. И ние помним и затова тук сме всяка година. Малки, големи. Участваме, възпоменаваме тези хора, защото те са си дали живота за нас. Да кажете какво можем да добавим към историята, доколкото разбрах малко по-надолу зад нас е масовия гроб. Ами да, значи, както каза колегата, нали, тук се разви от първите събития от така наречената зимна епопея, преминаването на руските войски през Балкана. Сега става въпрос за така наречения западен отряд на генерал Гурко, който е сформиран в началото на ноември месец 77 година. И основната му цел е била да пробие много добре пазения проход Араба Конак и позициите на турците, предните позиции, които са били от село Новачене и Литаково до град Етрополе през Правец. Значи самия руски отряд е разделен на три лъча. Единият атакува литаковските позиции през Враца, другият атакува Правец, град Правец, а третия лъч атакува град Етрополе. Боевете при Етрополе се водят 3 дни. От 21-и, града освободен на 24-и. Значи, командир на тази позиция е бил генерал Дандевил, който командва левия руски лъч. На 27-ми тръгват руснаците да штурмуват върха нагоре. Минават през село Равна, днешното му име е Бойковец. На два лъча тръгват нагоре. Първият лъч тръгва в ляво към връх Баба, където се разполагат щаба на руските войски. Значи, това е другия съседен висок връх, който има пряка видимост към турските позиции. Турците са били от прохода Араба Конак, който тогава е бил главният път към София, до върха над нас, Шиндарника. 7 големи укрепления имало, които са били
под формата на шестоъгълници с по 6 тежки уръдия на всяко едно укрепление. Във всяко едно укрепление имало по един турски батальон тогава. Значи първия бой става на втория ден от прехода в местността Въртежката. Това е един превал на около 2 км северно от нас. На 28-ми започва боя след обед в 4 часа там. През нощта е превзета тази турска позиция от специални руски елитни части. Идват два батальона от Етрополе, са изтеглени. Тогава през нощта превземат позицията. На другия ден, днешна дата, 29-ти, атакуват връх Шиндарника зад нас, като още при първата атака прехвърлят редута и влизат вътре, започват ръкопашна битка. Обаче много бързо идват турски подкрепления. Руснаците са били изтласкани оттам и се окупават и вземат позиции на това място. През следващите няколко дни водят боеве непрекъснати с турците, като тук е имало батарея. Турската батарея и руската батарея непрекъснато се обстрелват. Втора руска батарея е качена на Въртежката и трета батарея е качена в подножието на връх Баба. От три страни са водили огнева битка с уръдията. Тези хора, които загиват при редута Юдъстъбия, това са от Лейбгвардейския Семеновски полк и от първа артилерийска бригада руска, са погребани на това място, на тези могили. Това са хората, починали на битката на 29-ти именно, която на днешния ден била. Коста! Доста добре и навътре в историята. Кажете ни, как при тия, може би, нечовешки условия, изпитания за войниците, са водили сражения в този студ? Къде са се крили поне за малко топлина? Вижте сега, те топлина, огньове са палили, все пак в гората сме, палатки са имали основно тогава. Значи в първите дни на преминаването на Балкана не са имали възможност да купаят землянки, окопи, изобщо всичко е стало в движение, тъй като тук е имало множество турски окопи. Турците са били много добре окопани и са чакали руснаците в засади. Почти за всяко връхче са водили борба, като уръдията от Етрополе нагоре всичко е изкарало на ръце, буквално разглобени на въжета, теглени с волове. Значи пътищата са били доста тежки. В първите дни на преминаването на Балкана не е имало сняг тогава, но е било края на есента и времето е било много лошо, изключително много кал е имало. И самото изтегляне на руските войски нагоре е било много трудно. И е станало с подкрепа, естествено, на местното население. Участвали са 720 етрополци в тези боеве, като основно те са помагали с волове, с коли, да изкарват продоволствие, боеприпаси, уръдията са теглили нагоре. Да, защото после, без храна тук. Да, после като пада първия сняг пада за една нощ, нали, по литературни данни, нали, около 1,20 м е паднало за една нощ. Всичките пътища са били затрупани, тия хора с лопати са разчистили целия път до Етрополе, за да може непрекъснато да се движат, ранени да слизат надолу, храна да се качва нагоре, да идват подкрепления руски и т.н. Истинска война. Да, значи битките тук са продължили почти около 2 месеца. От сега до освобождението на София. Да. До 4 януари, както казваме. Добре, само чух в разговора, че казвате, че тук е било втория ешелон. Плевен е всъщност първия, но там явно... Ами, вижте сега... Турското командване сформира една южна армия и като основната й цел е била да превърне София във втори Плевен.
И края на есента на 1877 година те са започнали да укрепват София и именно за да не се превърне във втори плевен София е сформиран този западен отряд на генерал Гурко и целта му е била сформиращи действия да не дадат тази възможност на турците, ами София да бъде освободена за Коледа. Са си поставили за цел и точно на Коледа, на 25-ти, нали, в смисъл 25-ти, това тогава е по... Коледа е била на 7-ми. Да. По Григорианския календар. Да, по техния календар, нали, успява да освободят София. Добре. Ясно, вечна памет на войните ви. Продължавате да го организирате и няма да се откажете, защото това е и ваш дълг. Да. И се причастни. Всяка година сме тук. Идваме с гости от града, от съседни общини идват доста често. Деца водиме, предаваме от поколение на поколение тази традиция. И така, спомняме си просто за времената тогава и за хората, които са си дали живота, за да има България. Добре, да отидем и към човека, който е виновен за днешното репортерско реалити, доктор Бояджиев. Ако не бяхте вие, никога няма ще разберем, че тия хора са толкова родолюбиви и почитат войните, които са дали живота си. Сред тях не само руси, но и молдовци, украинци, румънци. Така, значи, това, което и мен ме трогна в тези хора, е, че те наистина помнят това, което е било едно време. И така, от така изнесените неща, честно да ви кажа, Плевен наистина е била много важна битка и много важна епопея за освобождението на България, но тук също се возили не по-малко тежки боеве. Така че и този град е допринесъл с нещо за освобождаването на нашата държава. Нали? Ние днес се качихме с джипове, ама хората едно време на ръце, с въжета. Видяхте колко дълъг е пътя с джипове. Да. А си представяте това с пеша и тези тежки уръдия да се избутат и провизии. Така че се... Ванката, ранени, храна... Всичко това, цялата логистика, както сега казваме, е била организирана тогава, нали, с тези хора. И благодарение на това се освободила и нашата родина. Но героизмът е бил много така силен в това време. Предполагам, че с такива хора, каквито тук, както организират всяка година това, мисля, че българският народ все още може да запазил тези свои способности на героизъм, макар и неподозирани. Както се казва, щом ние щъпихме на Шандарника, Звездец, значи нещата наистина... Виждате, в тази държава, която 10 см сняг затормозяват пътищата и не може да се премине, тук има ли силата на волята и на желанието, всичко е постижимо. Добре, остава сега накрая да кажем да живее България, да сложим една клетва тук. Да. Е така, да сложим една клетва с ръцете на всичките, да ги събереме. Да, да живее България. Дори да се увеличават хората, които са меракли, да идват тук. И така, това е предаването по Тарински лайф. 1600 метра над морска височина, но за хората, които дават живота си за България и за родината, винаги трябва да знаем, че вечна памет е най-малкото, което можем да направим за тях.